Podcast Morto para 71 e Kitix. Hello. И това е втори епизод на Undertale, понеже... Сме големи фенове на Undertale. Аз съм голям фен. Ето тук сме, както виждате, но тъй като клипът ми прекъсна по някакъв начин, не знам защо, съм минал с този дух и пъзлите малко, и пъзлите след него. Не знам. А? Не, никой не ме е убил, клипът ми прекъсна. И с тези пъзли всичките са минали, и духът е минат, и... И това... А, не, всъщност... Духа май го... Духа бих ли го минал? Не съм сигурна. Може, не ни обръщате внимание. Ето и този пъзъл е минат. Сигурен? Да, сигурен. Тя сега направо може си вървиш сам. Да, само ще си върва. Много съжалявам за това. Странно се движиш просто. Не. Не ми прекъсва. Не спира геймпада. Те са супер лесни. Не. Ще приеми така. А не, не дида. Не дей файте. А, аз да искам да се нахвайте. О, let's dance. Вземи демидж. Вау, това ти вземе демидж просто. А, още един ли бе? Аз мисля, че са само три. Да. Ти не знаеш ли? Не, мисля, че са само три. И тук, добре, тук сега ще си бием също Ториел. Така е, да се сейвим тук. Сладка. Аз съм я пила. Буде. Не, ме шегувам се. Покажи пая, покажи пая. Ето го, тук е пая. Тук е. В стената. Ето това е пая. Кой чакай, пая? Покажи го. Ето го, това е тук е пая. Сега има парче. Сега е всичкото. Цяло е. Цяла пая. Ще да казвам. Да знам. А, иди тук долу. След това. Това е нашата стая. Много миличко. Как само се тупа по главата? Тя ни гали, не ни тупа. Оп, не, чакай. За първи път го виждам между другото тази част. Буковки. Аре, някакво тайно нещо няма ли да ми излезне? Някакъв тайн... Да, може да загасваш. Забравих това. Си играеш с играчки ли? Марно! За жалост, не навсякъде има такива неща. Пайче! Светни си лампата. Не виждам нищо. Подушвам някаква хубава миризма, но не виждам нищо. Пай! Казахме пая, който мисля, че ни цяла кръв ни дава. Да, даваш. А, слезнал. Да, сега ще видите най... О, не, преди това. Задника ли искаш да се видиш? Тук е една от малкото игри, в които можеш да се огледаш. Буквално, можеш да се огледаш целя как изглеждаш. В много рядко игри мисля, че го има това. Така ли? Това е най-сгодно. Не знам. Аз мисля, че спаси една стая. Еми така да е. Аз горе краля. Ти четеш нещо. Защо този скелетън иска да сме приятели? Този скелет иска да сме приятели, защото тя се усеща бунели. Не знам кога бунели. А, това е вид. Ага. А почивката на... Тази страница е паднала. Е пълна с шеги. Е пълна с шеги. Ториел си измислила шегички. Или просто тези, които само ги е казвал. Ги е записвал. Да, ги е записвал. Макар ще на кой ще ги обяснява, тя е затворена. Не. Е, жалко, че не може да е.
стига си перверзни. Да. Стига си перверзни мисли в моя канал. Извинявам. А това кой? Не може да се огледа, за жалост. Твърде високо. Той е направено аз гор да си вижда прическа. Другото е направено за... Аз лесна долу сега да видя. А, да. Гарно. Много са тутка ми просто. Може да превъртите, ако искате. Е, не, няма. Сега послизаме долу. Гледайте най-хубавото нещо. И нищо не са. Какво е най-хубавото нещо? Ей, той. А, че се връща ли? Дай. Аз мислих, че и тук ме праща. И всеки път нещо различно ти казва. Сега отиваш. А, първо пая. И сега ни даде едно парче от пая. Ей, ето го, ето. Без едно парче, без едно парче. Искам да го взем целя. Но жалко не мога да го взема целя. Жалко, че не можеш да вземеш повече парче. И това не са като бомбоните. Какво ми се пресмиваш, бе? Не! А, добре. Всъщност аз си без мен исках да... Хелло, ти искаш да ми кажеш нещо за... 72 и с... на... нещо с Охлюви. How to exit... Аз искам да я забавлявам тук. Did you know that's nail something there? Yeah, well... Така и тук мисля, че... I have to do... Сега, това най-много ме мъчи. Това тук. Просто как да спира. А, да, да, това е супер гадно. И знаеш, усещаш... Но не колкото муфет. Не, я мразя много. Не мога да ми. Той компютъра ми са бъгна. Вау. Аз мога да игра на компютър. Сърфей. Азгор. Тук що го споменаха Азгор, ако не видяхте, си че с голямото червено име на... Да. И тук какво става? Защо аз же... Да. Стига си издавал. Ториев. Защо Ториев е толкова намусена? Може би... Защото сега ще се бим с нея. Да гледам толкова. Файт. Не, ти на кива интегли си, бе. Не. А! Идейте. Ма тут, може да ме... Да, може да ме... Без да искам. Не, спери беше да спери беше. А, не слушам, сега трябва да се... Докато се усе такво става. Ой, не! Yes. А, така. Yes. А, сега вече няма. Да вече се... Няма. Не! Не, бе! Защо не? Без да искам. Да, сега няма да ме такова, сега трябва съм... Стига си убивам. Без да искам. За първи път посягам на Ториел. За първи път. От цяла вече, но след това виждате. Ние отиваме към тези пламъчета и тя не ни е такова. Аз мисля, че когато останам на едно, не ни е такова. Не, и на две става. Ме ме убивала. Как? Без да искам. Гледайте сега физиономията и... Се да, помил. Постоянно си сменя физиономията. Все по-мила и по-мила. В момента не си я сменя, в момента каменно лице просто. Е, чакам, камен. Атакю, бягай. Вика ти да бягаш. А, всъщност не можем да бягаме? Да, може да флинем, но не дей. Защо? Защото ще върнем също мя. Казвам, че не можем да... Скипваме атаките. Просто ще трябва да спря. Това някакъв... Атака скипам, атака скипам, атака скипам. Стоп ет! Стюпет, направо да ти кажа. You're idiot, както Флави. Two hours later. Many years later. Марта си дрънка, чуантичката. Айде смели си лицето. Абе ще... Не дей, не дей, не дей, не дей. А, ето, почна да се смея. Най-накрая. Кой ти казва? Сега Китик ще играе, докато аз приеме с колелото. Ха-ха-ха. Може малко да поиграваш ти. Please, go up there now. I promise that I will take good care of your hair. Не, дей да четеш. Защото няма време да четам. Thank you.
Магия. Тук има духове просто. О, то надежно. Ха-ха. Значи, ха-ха. Ха-ха. Ха, ти като английската кралица. Ха-ха. Добре, още ти душа краката. Ще ти душа краката. Ай. Искам да ти душа краката. Ай. Така, отново съм аз. Искам да играя и аз. Истили се. Много сега, не. Сега най-сладкият момент. Да, е като много го мразя, защото е супер много време. Да, да дърбърсто чудера. И сега... Стигаме глизяпа, просто се върва. Глизяпа, задни камери глаз. А, дълго коридорче. Още по-светло. Някой говори покрай нас. В момента не сме в къща, в момента сме в блока ми. А, здрасти. Ливър, велик ливър. Ливър. Може да измитирам малко? Не. So, you were able to... Айде ти! Сега не мога да чета толкова бързо. Тук що видяхте ли, май не сте видели тази жена ме. Да. Беше сладка. Беше аз жил. Не издавай, бебе, спойлер така. Аз надали ще стигна това. Спойлер такъв. Аз надали ще стигна това. Да ми това пак да се появи. И добре, благодаря ви, че бяхте с мен на тази така дълга поредица от два епизода. Надявам се да ви е харесала. Какво е моето мнение за играта? Според мен тя е лично много, много, много... дълга. Стига са правил, че не знаеш, бе. Чакай, а тук има ли... Това тук казва, че е камера. А? Те ли са камера? А мога ли да слуша? Не. Не. Не стига е. Само сте наблюдава. О, да, между другото... Е, цялото ли е камера? Да, явно. Между другото... Това ще срещна с най-забавния скелет. Да, между другото, на много маки. По... А, да трябва да... Има доста варианти на този скелет. То на всичко има. Това прозвуча като пистолет, бе. Гледайте сега тук. Чакай сега, дай, спри се малко. Чакай, не, аз съм го виждал. Искам да покажа нещо. Ама аз съм го виждал. Ето тук има, сега ще видите, може би между дърветата. Не между дърветата. Има между две дървета има. Ще видите сянка. Дръпни си пръст. Между две дървета. Гледайте. Така, две дървета. Ето тези две дървета след малко ще видите. Така. Сега правим и така, правим и така. И няма ни. Между другото, аз видях. Да, и аз видях. Стига си минава така. Изплаши скелета. Ти мъртвия ще събудиш от гроба. Стига се връщал, бе. Добре, яво. Чакай, може да промена нещо, за да става. Спускахме шанса. А, чакай. Е. Хайде да видя тук едно нещо, дали става. А, видя ли го това? Да. Стига се обръщам! Добре, спирам да се обръщам, защото и без това нямам време. Всъщност мисля, че имам време, не съм сигурен. Е, да, но до 15-та минута. Най-бавно ни е ход. Жалчите стените също някакви. Да. Хюмон. Чакай, ваше... Аз ще го бъра. Аз съм чуя, но... А, чакай! Тук тази песен е пълна с английски псовни. И аз лично много е... Не... Тихо малко пеша. Не, защото има много псовни. Аз лично много харесвам тази песен. Не защото има много псовни, а защото е свечка някаква. Най-хубавата. Да. Много изкривена. Между другото, чак преди... Миналия път забелязах, че прилича на нас. Че прилича на фриска. Суп, суп, суп. You know that soup, brother. Млъкни, млъкни. Току-що, въпреки че с СУП, току-що и Санс ви каза да се абонирате. Субскрайбър. Субскрайбър. Гадняр.
Папалар, папалар, папалар. Пинг. Тука тя... Ау, че сте са много яки. Ето това, да. Не. Окей, you can come out. Дръсанс. Тръгвай вече. И между другото, вижте. Само, че менюто не излиза както трябва. Да, и не знай, но защо. Дали мога да се обада по някакъв начин? Ами, добре хора, това мисля да бъде... Не, тук трябва да има сейф. А, че всъщност ето тук е сейф. А, точно тук е. Дано да не... клипа да не се окаже твърде дълъг и... Това ще бъде края на този епизод. Надявам се да ви е харесал, да сте се забавлявали и до скоро. Камон. Хайде бе! И давайте идеи, ако знаете за нещо за играта. Давайте идеи какво да направим. Само едно нещо. Не може да се обаждаме на никой. Да. Така че ще може само до, да минем края с Лауи, може би. Само този край. Да. Добре. Това ще бъде края на този епизод. Давайте идеи за други игри и предизвикателства, които искате да направят. До скоро!